това сега една цигарка дръпна набързо. Да, окей съм. Окей ли си? Окей, окей. Ай, сега ще проверим. Това е частта, в която вече даваме право и на публиката се обажа колкото си искам. Нищо не ми каза обаче за псевдонима. За Гро? Да. Ами той идва от Гроши. В смисъл, къде бях скейтърче на времето. А ти райтърче и скейтърче? Да, да. Ти си мега underground. Бях и даже бях много прост, точно заради там идва. Нали, имаше Big Brother. Да, похвалих, даже бях много прост. Да. Няма кога да стане, бе. Всички са ме познати. Нали, имаше Big Brother, имаше един Гроши там, Гроши и нет. Деца. И понеже бях на едно скейтърско партия, предполагам всички знаят какво стана на скейтърско партия. И аз бях почнал на чупени бутилки в стените и те от тогава почнаха да ми викат Грошито. Между другото и един Денис Петъра ми го измисли. Смисъл, човека се казва Денислав, а му викахме Петър. Денис Петъра. И пича той ми го, ти вече си Грошито. Те ми викат, ти си Грошито вече. И оттам нататък, защото Грошито ми беше супер тъпо. И го съкратих нали на Гро, защото да звучи малко по... Защото Гроши ми звучи много като някакво гумено мече е едно. Гроши идва от Троши най-вероятно, защото... Гроши, Троши, да, може би. Ти е името, а пък да. Гро ти звучи като Бро. И по-рапърските. Да, смисъл... Да, може би. Може би заради той. И ми звучи по-хубаво. От Гроши. Гроши и някакво много дина, знам. Грошито. И да му стискаш буските някакво такова тъпо. Знаеш, по-хубаво. По-хубаво. Добре, аз пак искам във Варна. Не, че искам, ами вече сме там. Ти си във Варна, вече си при Джокер в... Индестудио. Да. И там с кой бачка, защото се с Дилм, както каза за Глей проекта. Ами с никой като цяло сам се работя. Сам си правя нещата, сам да. Сам си рекърд, що така? Не съм сам рекърд. Той ми е рекърд. Той ми е рекърд, ама да, сам сол. Като цяло, да ти кажа честно, аз не знам за кого. Може би не съм намерил... Не си отборен играч. В момента вече съм отборен играч. Смисъл, може би трябва да го спомена сега. Нали... С Хъслин Битс, Любак. Не знаеш, I love you man. Битмейкъра за тълбума. Който стои за тълбума, за който ще говорим после. С него вече нали си основахме като група, тя е Няма Дерт, за тези, които не знаят какво е Няма Дерт, той е Няма Ядове. Нали? И го измислихме... Няма Зор. Да, и го измислихме, защото той постоянно го повтаря това нещо. Все като го, Няма Дерт брат, и ние мислехме име за група, нали, за крю някакво. И изведнъж на мен ми штукна, брат, защото аз го прихванах от него, Няма Дерт. Викаме, брат, що да не е Няма Дерт. И оттам решихме, нали, да е Няма Дерт. И нали, може би, той е единственият човек, с който се сработвам музикално. В смисъл, супер много се разбирам. Всичките битове ги правим по месенджер. Той е в Шотландия, той е от Казанлък. Живее в Шотландия сега и битовете ги правим по месенджер. В смисъл, правим си разговор по месенджер, той ми споделя екрана и те правим инструменталите. Той семплира доста... Има и епизоди, които обяснява там как семплира самия той, как ги върши нещата. Да, между другото, скоро очаквайте епизоди, че ще издават в канала на Вендета. На Hustling Beats епизодите, скоро ще са там. Супер. И много респект за този момче, смисъл, защото аз винаги съм искал да направя бум-бап албум. Смисъл, нали, точно каквото исках да направя, го направих. Единственият човек, който някак ме оцели с инструменталия, беше той. Нали, освен, примерно, пианото, той вече на някакъв друг левел и почна много криви да ги прави. Много, нали, различни. Не че някакви гадни, ами просто различни, дет на мен не ми пасва толкова. Въпреки че... Оп, пак почваме трябва да говоря за албума. Давай, почваме, даже го дай да го гледам и аз. И да, в смисъл с пианото, първо направихме и това. Я да го гледам. От семката покълна, той е едно EP. Всъщност от Люка до Гро ще да е на пианото на инструментали, но... Аз реших, че искам да направя някакви... Да направя нови неща, дето не са чувани и да излядат направо чисто нови. От Люка до Гро. И да, нали, да съберем сита, дето са ми повлияли по някакъв начин. И като цяло мисля, че доста добре се получи. И пито е окей, подарък за те. Реси много. Ти що си тук, бъде? Какво си правил? Тук сме като екип. Добре. Тук той е... Да няма видео нещо. Има видео, което скоро ще излезе. Може би, не знам, началото на следващата година. Тази част и публиката трябва да чуваме, за да знаят хората, че има тълпа от 17 от Тенгълза. Ву! Тенг! Ву! Тенг!
Като чай, бе, чай ще върна малко в усе. В момента има едно момче от тази година, 3 години да кажем, който ми е много, много симпатичен. Почна малко да буксувам и струва, но като цяло е много силен. Екстази. Екстази, да, чувал съм. Не, не го познавам. Не го познавам, но чувам. Той е на фристайли и въобще римата му е много остра. Тъй че шуменската, русенската школа продължава да вади продукти, което е супер. Надявам се да продължавате. Екстази го чук, между той изкара от на... От на Соколите канала. Мисля, че спечели контеста на Файфа Клуб. Не знам, аз не съм отследил това. Но видях, че и с... как беше Паркмен? С Паркмен и... Той и Паркмен изкараха на гената на бит. Някакво много силно парче беше. От на Соколите канала. Паркмен е от F4. Паркмен от F4, да. Паркмен от F4 с мишмаш и с... Но силен е, екстази е силен, да. Аз няма как да го познам, защото мисля, че е по-малък от мене. И аз вече като чух за него, като дойдох във Варна. Добре. Вече бях във Варна, като чух за него. Хубаво, отиваме, дай другия диск. Дай му скатар. Другия диск. Остави чашата, както е казвал, мога да, да се концентрираме на... Да, дай мога да го фокусира. Бам, тук с цигарката. Може да си говориш тук, докато си ги снима. Тук с цигарката, задната обложка, много макефи. Супер професионал. Аз ще трябва цигарка, тук има цигарка. Еклипс Vision, motherfucker. Той ли реши да има цигарка? Той е подарък за тебе. А? Не, аз си реших да има цигарка. А защо трябва да има цигарка? Тя какво си имализира? Ами, обичам цигарките. Обичам... Не, не убива. Как ми не убива? Виж кутиите на цигарите, за какво става дума? О, те, когато гледаш кутиите на цигарите, пусни се BTV. Ами, въобще не си да ги гледам, ама постоянно са помастите и направо лопват. Да, бе, много гадно. Човек, те все по-големи и по-големи. Вига, че станаха двойни трони по-скъпи, не виждам да намаля интереса към тях, ама... Можем да почнем да слагаме по албумите вместо Advisor и Parental там, напишем рапа не убива. Въобще е просто да слагаш същата работа, разбираш. Въобще хората чувай куре. Да. Тук е мопсон, не? Може бе. Може бе. Хубаво сега. Давай историята покрай този албум. Първо, 15 трака плюс бонус трак, така ли? Да, който е ремикс. Нали, на трака ни са Жокер Фол от предния. Това не са ли 2 или 3 албума от съвременните тенденции? Най-вероятно да, ама аз реших да си направя класиката. Да излея каквото може и най-важно ми беше да събера MC-та, които много уважавам и са, нали, са албума са от Лука до Гро. И са допринесли по някакъв начин за Гро като цяло. Нали... Не слушах в началото, бе. Там пак му финтира нещо, аз ще се върна, защото ми е важно. Какво слушах в началото? Да. Мисъл, баш в началото. Там, докато беше райтер и после скейтър и после... DRS и нокаут. Само той. Това от българското. Да. От американското слушах Мемфис. Мемфис рап, 36 Мафия и там хиляди други имена. Crucifix, Клан. Вече не си ги спомням толкова, ама слушах, нали, Мемфис рап и... Ето покрай Hypnotize Minds имаше толкова дъщери, аз си спомням тогава бях натрупал Камаказе, Инк, Пропет, Попсе, Индуджи... Индуджи, е, как беше то с него, и Лил Блънт, Индуджи и Лил Блънт. Камаказе, Инк и The Case имаше, и Кила Клан, и какво ли не е там, аз съм избрал вече, ама имаше... Бяхме събрали супер много. Той има много рап човек там. Има супер много рап. Извън тях имаше... Какъв крол беше, имаше някакъв крол. Как крол? Крол. Както и де. Хубаво. Тях се слушал. Тогава връщаме се към албума. Колко време го прави този албум? Ми няколко месеца, може би... То като цяло, всъщност... Щеше да е някой EP, нали, от Лука до Гро. Щеше да е всъщност темпата по кълна. С още много, още примерно да речем 7 или 8 трака, нещо такова. Обаче те бяха излезли в нета вече и ни започнахме с Hustling Beats да работим, нали, по някакво EP, което в последствие се превърна в От Люка до Гро. Значи, ама сега това не е излязло още ли по? Излязло е. Добре. Излязло е, просто клипа още не е излязъл с Жокера. Ще излезе и той скоро. Това излезе преди това, така е? Да. Добре. Просто го пуснах като EP. И вече са тази година, да. И това е дебютката. Да. Добре. Нали, то щеше по принцип да е с още няколко парчета, да е от Люка до Гров също. Но в последствие, като почнахме да бачкаме с Hustling Beats и като видях, че много ни върви, нали, да бачкаме заедно, и реших направо да прехвърля името на проекта с него. Нали. Така. И в последствие почнах да си вкарваме мисията.
Аз даже не можа да повярвам, че ми се залепиха, нали, хората. Имах чувство, че няма да, нали, да се получи. Що? Не знам, просто те. Имам усещане, че много се образява с хората. Все хората нещо... Има го някъде, ама до някъде. Не ми се получава, хората искат това, пък то тако. Манги хората, бе, ти го направи на теб да ти харесва. Направи го. Ти го направи да за теб и да спрят тормоза, за да заредиш следващото яйце, да го любиш него. Стана точно така. Добре. Кога? Коя беше първата песен, която записа? Те стакчета между другото са моите. Какво ще да питам? Това ли е това так? Да, и отдолу под диска също има още един, но няма дерт. По-голям. Айде виж ги пата, няма дерт. Да, той са мои такчета. Мамо горе. Да. А ти може ли говориш през това време? По никакъв начин не пречам на снимките на... Операторът. Оплюка до гро. Добре, това е хитър. Между другото, Жокера много допринеси за заглавието. Той го... Нещо много под слънцето. Знаеш ли за този албум? Да, знам как. Жълтия албум с сул, да, като да. Извадиш от диска, ето е плакат на право. Масово младите знаят само за него, но той е явно е последния му албум. Та добре, коя песен записа първа? Помниш ли? Не, не сте ли си... Не, мисля, че... Направо за 3 месеца. Не мога да се сетя. Не за 3 месеца. Примерно да речем, април ли беше първата, април май, мисля, че април записах първата песен, ма коя беше, не мога да ти кажа честно, не си спомням. Добре, я кажи, защото аз после много си играх да ги подреждам концептуално, разбираш ли, защото в един момент, като ги имах повечето парчета и почна да ми се подрежда някаква концепция в главата. Известно, като са готови вече. И да, и като цяло щяха да са 7 парчета. Ама после си викам, дай, ще сложа и още, докато събере този диск, ще го пръсна този диск, разбираш? Надъхах се. Даже дали да не е трака с Колеца, май с него май записах. Чакай, защо спрете земята? Ти какво знаеш за тази песен? Да спрете земята ли? Че коя е тази песен? Тази песен е на Хамбургер М1. За които аз продължавам да твърдя, но никой не може да потвърди, включително и... Хамбургер е нова група на DJ... На Шамара... Наш DJ Дидо от Deep Zone. Шамара няма една реп. Има песен Спрете земята ли там, бе? Той дори е в казама по това време. Аз твърдя, че това бом излезе 91-ва зимата етап по това време. Само че никой не помни от тях, включително и той. С Шамара сме говорили години наред за това нещо, той не знае. Лошото е, че и Дидо не знае, на обума не пише. И тъй като те не знаят, говоря, че е излязъл 92-а по това време, а лятото на 92-а излезе албума на Rap Nation. И затова в България митува, нали, твърдението, че албума на Rap Nation е първи. Rap Nation са ми супер големи приятели, са ми да. Много на сърцето. Аз, нали, по този начин не искам да ги дискредитирам тях, то за тях е... За тях са ми те са такива големи хора, че на тях не се тая дали са първите или не. Не, да. Ги водят, няма значение след това Rap Nation, да. Въпросът е, нали, принципен да. Но все тая. Да, там има песен Спрете земята, последната от първата страна и е много яка, една от най-яките песни. Спрете земята, искам да слязвам, се казва. Смятате, аз даже някак представа, човек! Ти съм обарна. Еми да, аз като я видях и викам, това го е намерил, много яко, защото аз много се кефя за такива препратки, разбираш. Еми, да ще те разочаровам, не те. Еми, намери ли я чуй тогава? Ще намериш ли чуй. В канала на BG Rap Archive, да. Тъй, че... Чуй го. Значи към чуя. Средата трябва да се пазва. Задължително да ще го чуя. Ти смятай, човек, ти му убиве. Ти смятай. Аз ще смятам, почвам. Почвам, дай ми елката. Добре, тя и той, това има ли общо сериала или пак съвпадение? Не, съвпадение. Идеята ми беше там, нали, да разкажа, т.е. всъщност не да се накарам на женски модел, в смисъл не конкретно към някой момиче, ами просто един общ образ на много, които съм виждал в време, да им се накарам за разни работи. Същото и с той в другия куплет, който е, нали, той ми беше идеята. Като цяло, нали, не към конкретен човек, ами един общ образ, което не ми харесва в всичките тя и във всичките той, които ми харесва да си ги наредя както аз искам, нали? Да им обясня какво ми е мнението за такъв тип хора, който съм споменал, нали, там в тази песен. Но за Спрете земята, чай само искам да ти кажа нещо, че наскоро един колега даже ми вика, че Криско бил имал и ми пуска даже някакъв връщ, ти си откраднал от Криско,
има ли той връз прете земята, искам да сляза нещо в някаква песен, пък аз даже не знаех. Това върса най-вероятно е слушал хамбургера. И не, не съм копирал от Криско. Наистина, не че има нещо срамно, но като цяло... Никой не е патентовал думи и изрази, за да могат да ти твърдят такова нещо. Но за взаимстване, сега искам да спомена, се спрете земята от SOS. Има една русинска група SOS. Не знам, чувал ли се? О, SOS. Цецмата, между другото, Цецмес, поздрави. Той беше изкочил на батъл срещу Ендо там един път, не знам ако си бил там, един психопат с едно червено яки. Не съм бил там. И както и да е. Кога? И че още Ендо да е ходил по батъл, не знам кога да е било. Средата 2005-та. Между другото има клипче в YouTube. Точно когато Ендо му вика, ей, ония момче с червеното яки, дет много не знам си какво, и той там не скача и клипчето спира. Не знам какво се е случило нататък, всеки си има различни версии. И нали както и да е, взаимствах от тая група, нали, SOS, защото те имат един такъв връз, спрете земята, искам да сляза и нещо си беше там нататък. Не ги дали не е препратка точно от... Може би, може би да, тяхното а, е било казват, да не. 100% е. Е, сега май ми се даже навързват нещата, човек. Ако искам да сляза 100%. Спрете земята, искам да сляза. Нали, това е, нали, ако говорим за заимстване, да, оттам е. Северната с Гост Пи. Кой е Пи? Пампи. От север, да. Преди псевдонима беше Пампи от Русе, да. Северната школа. Северната школа бяха Хип, Пампи и Вяза. По-късно и Фока, нали, се присъедини към тях. И аз като цяло идеята ми беше, нали, да вкарам Северната школа и заради това започва с Северната. Нали, Пи, който мисля, че най-големия от тях. И нали ги подредих по така по... възрастно. Да речем, нали. И заради това, нали, се списках. Исках, нали, да е... да са три последователни трака със Северната школа. Като цяло, да не е в един трак всичките, ами да ги вкарам в отделен трак. Те даже се връзват за главата. Северната, човек, няма да биш сълзи. Сещаш се? Сещаш се? Ето е идеята. Добре. Значи се схваща. Еми, ако ги прочетеш, да. И да. Човек с Гост Хип, че Хип по-голям ли е от Фога, бе? Не, май, не знам ли така е. Май си един набор. Не съм сигурен за Хипа. Добре. Фога знам, че е 87, ама Хипа кой е? Фога е най-голяма аларма. Знам го. И между която не звъни. Една голяма аларма, която не звъни. Тук е много някой е лял нещо, но Фога е редовен. Добре, какво може да кажем с тия парчета трите на северняците тогава? Нещо интересно ми кажи. Покрай тях ли? Ими да, нещо, което няма да разбера като ги слушам. Нещо, което се е случило да кажем, докато си ги офертирал да влязат или де да знам. Ами да ти кажа честно, няма такъв процес. Да, продължавам, защото няма такъв процес. Якото цялото нещо и че успях да ги вкарам, нали, в последователност, както аз си исках. Те се съгласиха на драго сърце да ми влязат в проекта. Иначе като цял процес се беше от разстояние. Не сме го записвали, нали, на едно. От разстояние аз се бях във Варна, Хипа беше в Русе, Пампи и той. В Русе Фога тук в София, той записа там при No Walls. Той записва в Expression. Да. И като цял те се случи. Процесът не е някакъв интересен. Нали, няма нищо интересно. Се дърпали и казаха, окей, визаме. Да, някакво ста. То ни като цяло... А що няма да видиш сълза? Ами, защото и малко тегава песента. Аз так, поне така го приемам, емоцията, която съм запечатал в тази песен, на мен ми е лично тегава и няма да видиш сълза, като слушаш тази песен. За себе си говоря, смисъл лично към мене си. Добре. Пусти улици. Пусти улици в призрачен град. Какво с тебе улиците при положението си домуша? Може би да ти кажа честно... Ти е много гаден въпрос, бе. Пусти, са улиците за мен, заради съм се домошар, ако ще съм някъде където няма никой, по-добре съм си вкъщи. Лосъш малко сам, нали? По-добре, да. И, не, пусти улици заради пандемията. Той, между другото, идеята за тази песен я измислих, работих в едно заведение във Варна и колегата ме прибираше с колата, точно като не удариха, нали, пандемията, като стана всичкото и ние бяхме останали само с доставка там да работим и такова. Всеки се беше наплашил, нямаш никой. На мен е само идеята за песента ми дойде, докато колегата ма кара към къща с колата, защото гледам към коста, тук е човек. Не си пицар, бе? Не, бях, да.
Да, бях нали, в едно заведение, в както ден. Няма да споменавам на нашото ти заведение на Макефи. И така. И нали, идеята за Туй ми дойде, просто идеята за такава песен да направя. Изобщо не съм си мислил, че ще направя тази песен. Аз даже не бях почнал да работя по албума, като цяло. И в последствие Хъслин Битс, маля даже виж какъв филм. Бита на текста всъщност е от песента с Пи. Текстът е писан на бита, обясних ли както трябва. Текстът от Пусти улици, добре, да, ясно. Текстът от Пусти улици е писан върху бита на Северната. Да, ясно. И понеже беше тръгнал нещо, рапер, так, карантина, так, нещо си е такова. И си, нали, викам на Хъслин Битс, брат, прати ми единствено на тази откъде за той нещо. И аз си нацъкнах някакъв текст по тази тема, Пусти улици, защото на мен ми се въртеше припева в главата. Пусти улица, призрачен град, и там нататък ми тръгна, написах един куплет. После реших да го направя песен. Добре, вие сте ли пробвали ти да си запишеш целия вокал на даден бит, да кажем на това с Пи. И да му пратиш на него само вокалите и да му кажеш, нали, служи му някакъв бит. Пробвали сме, бонус трака е така. Тук като правиш ремикси е същото. Бонус трака е така. Пратихме му вокали и той нали, седнахме в месенджер заедно и изпляскахме бахти бруталния бит. Бонус трака ти е ремикс, т.е. той има изходна точка. Въпреки че е ремикс на коя песен, аз не я виждам. На Дим да те няма от този албум, да, последният трак от този албум. Дим да те няма, да, ти ще му слушал Диарес там. Просто още не са чували оригинала хората, ама като го чуя, че гръмна. Що не са го чували, не си го пуснал? Не е пуснат още, да, той има видеоклип, по който се работи още. Аз само да кажа, че най-яките бити съм ял във Варна. И то беше между другото след юмрука на живо, който правихме там в The Center с Сумата и народ, с Сума и Дума, Димидиум, Жо, Гош, Полина, Безимката беше, Трик Мюзик. Да. Кой беше още? Денката. А? Денката. Денката беше, да, но имаше още някой. Кой Денката? С Безимката ли деца? Някой стърва, но и Ел беше там, и Витамин С беше. Беше поталка. Та на другия ден седнах да хапна една пица и той се оказа, че пицаря го разпознай, даже питаше кога ще бъде юмрука, и към вчера беше, бе, но направи много хубава пица. Предполагам, че не е заради това, че, нали, че ме е разпознал, но много хубава пица направи. Ева! Пауза!